Работниците в неплатен отпуск да получават 24 лева на ден заради COVID-кризата. Тази мярка обсъждат членовете на Националния съвет за насърчаването на заетостта. Каква е целта на мярката и как я приемат социалните партньори? Репортаж на Натанаил Раичков. Компенсацията ще е за работещите в сектора, ограничени в дейността си заради коронавируса. А кои точно ще са те, ще определя социалният министър. Условието е работниците да са пуснати в неплатен отпуск. Предвижда се помощта да е 24 лева на ден, или колкото е двукратния размер на минималното дневно обезщетение за безработица. Максималният период за компенсация ще бъде 2 месеца, а таванът на обезщетението 1440 лева. То ще се изплаща директно на служителя до 5 работни дни, след одобрение на подаденото заявление. Друго необходимо условие е неплатеният отпуск да бъде в периода от 29 октомври до 31 декември тази година. В случай, че работникът е с непълно работно време, помощта ще се определи пропорционално на уговореното в трудовия договор. За сервитьорката Мария от Русе това означава тя да получава около 480 лева на месец. Имам дъщеря, която е студентка в София. По никакъв начин не мога да я бъда полезна с 24 лева на ден. Тя не е единствената, която смята, че помощта не стига. Не мисля, че някой би оцелял с тази сума. Тя просто, това са някакви джобни парички, както се казва. В днешно време на човек му трябват доста повече средства да си оправи най-малко сметките. И бизнес и синдикати смятат, че това е стъпка в правилната посока, но мярката не трябва да се ограничава до края на тази година. Тя следва да действа поне до средата на следващата година, когато и рамковите помощи от Европейската комисия имат своето действие. Още от началото на извънредното положение през март започна тази практика да се притискат работниците да взимат неплатен отпуск. И докато тогава все още имаше някаква друга алтернатива, към момента платените отпуски са изчерпани, доколкото ги е имало. За финансирането на новата мярка ще бъдат заделени 50 милиона лева от оперативна програма Развитие на човешките ресурси, а очакването е да се запази заетостта на над 32 000 души. За новините ОНР, Натанаил Раичков.